След тази информация за азиатските пазари продължаваме към тема в студиото ни. Над 28 000 българи са повишили професионалната си квалификация, но намалява интереса към обучението за програмисти. Това показват данните на Националната агенция за професионално образование и обучение. Всъщност, надградената информационна система на агенцията ще улеснява гражданите, обучителните центрове и администрацията в реализацията на качествено и ефективно професионално обучение в страната ни е една тема, която често дискутираме в нашето студио. Сега, за да коментираме качеството на професионалното обучение в България, при мен студиото са инженер Мариана Павлова, председател на Национална агенция за образование и обучение, и инженер Красимира Брозик, главен секретар на агенцията. Здравейте, добре дошли в нашето предаване. Здравейте. Една наистина интересна, актуална тема – професионалното образование, професионалните обучения. Преди да навлезем към малко по-задълбочен анализ и изобщо на системата, която предлага агенцията, и на качеството на образованието от този сегмент в България, ми се иска да разгледаме съвсем накратко какво е според вас съотношението между професионално обучение и профил на икономиката. Знаем, пазара на труда е изключително динамичен. И къде е мястото на професионалното обучение тук? Благодаря за въпроса. Първо, бихме искали да кажем, що е НАПО, Национална агенция за професионално образование и обучение. Това е държавна институция, която е връзката между държавата и социалните партньори и създава мост между потребностите на бизнеса и обучените лица в центровете за професионално обучение, които се ползват на пазара на труда. Националната агенция за професионално образование лицензира центровете за професионално обучение, разработва държавните образователни стандарти, по които се изучават знанията, уменията, компетентностите, базите, за които са необходими за обучението в този сектор. Също така създаваме една информационна система в агенцията, която всички лицензирани центрове имат профил в нея, и в този профил ние следим тяхното качество. Най-важното за гражданите е, може би, че трябва да знаят как и по какъв начин е да изберат лицензиран център. Този център се избира от нашата информационна система. Имаме регистър с всички лицензирани центрове за професионално обучение. Могат да се изберат по дадена професия в съответния икономически сектор, в съответния град, така че най-добре е да всеки да потърси според потребностите си какво иска да изучава, каква квалификация и преквалификация иска да добие. Какъв е интересът в случая? Защото тенденцията е да наблюдаваме наистина все по-засилен интерес към тези професионални обучения и, разбира се, с помощта на подобни системи да се повишава и самото качество на този сегмент от образователната система. Да, качеството на лицензираните центрове е на много високо ниво. Гражданите трябва да избират предимно лицензирани центрове, а не някои, които не са лицензирани към агенцията, защото те подлежат на постоянен контрол. Документите, които издават в лицензираните центрове, са държавно признати документи за свидетелство за професионална квалификация и за част от професии, които също имаме регистър на тези документи, и всеки един работодател би могъл да погледне с името, ЕГН-то на лицето, да види дали той е придобил тази квалификация или съответно някаква компетентност от професията. Защо се налага този, така ако можем да се изразим, по-строг контрол в това отношение? Наистина в последните години наблюдавахме една проблематичност относно професионалните обучения в някои професии. Нека наистина обясним каква е обвивката на цялата тази не трудно достъпна, но наистина трудна за осъществяване цела, именно едно много високо качество на професионалните обучения и професионалното образование.
Качеството на професионалното обучение има няколко измерители и в няколко аспекта може да бъде разгледано. От една страна, качеството от гледната точка на гражданите. Гражданите очакват, като преминат един квалификационен курс, след това да могат да си намерят работа. Тази работа да е устойчива във времето, заплащането да е добро. От друга страна, обществото и очакванията на работодателите са да имат достатъчно квалифицирана работна ръка, притежаваща необходимите знания и умения, за да може като се яви на работното място да започне съответно работа. Тъй като много средства публични се инвестират за квалификация на хората, очакванията пък на държавата, на държавната администрация са тези обучения наистина да бъдат ефективни. Така че не е лесен процесът по осигуряване на качество. Работим по осигуряване на качество както на ниво държавни институции, така на ниво обучаващи институции. В обучаващите институции това означава да имат учебни планове и програми, които са в съответствие с стандартите. Стандартите, които Националната агенция за професионално образование и обучение разработва, трябва да отразяват какви знания и умения трябва да бъдат усвоени. При така бързо променящата се среда, навлизащи нови технологии, автоматизация на производството, дигитализация, огромните масиви от данни, роботизацията напоследък, е много трудно да се предвиди след година, две или три, как точно ще се промени бизнеса и съответно да се направят подходящи учебни планове и програми, за да може да се усвоят подходящите умения. Така че качеството е много голямо предизвикателство за центровете, които предлагат обучение. Качеството е предизвикателство и към нас. От своя страна, агенцията какво прави за качеството? Тази информационна система, която сме създали, до голяма степен облекчава администрирането на образователния процес в центровете, така че по-лесно да могат да подготвят необходимата документация, до някаква степен предотвратява допускането на грешки, главно от технически характер. И разбира се, ние наблюдаваме материалната база, наблюдаваме преподавателите, тяхната квалификация. Също така, без това да бъде наше задължение, гледаме да има достатъчно информация, да популяризираме добри практики за центровете за професионално обучение, добри практики за гражданите и най-вече достатъчно количество информация за гражданите, за да ги превърнем в нас съюзник в осигуряването на качество. Гражданите са хора, които имат недостатъчно информация. Когато си избираме курс да учим по-английски, или когато си купуваме нов телевизор, или когато планираме почивка на морето, ние правим много сериозно проучване за хотела, за марката Сирене или пък за телевизора. Когато правим обучение, трябва да има достатъчно необходима информация и в публичното пространство, и медиите. Това е една от причините да бъдем при вас, за да може гражданите да имат възможност да направят свой информиран избор и съответно после да бъдат достатъчно взискателни в процеса на обучение. Да търсят сами преподаватели, които са интересни и знаят новостите, материална база, която отговаря на очакванията им, практическо обучение в достатъчно голяма степен да бъде застъпено в учебния процес. Нека кажем всъщност къде могат гражданите да видят системата, да я разгледат. Информационната система на НАПО не е с публичен достъп. Тя съдържа пълна информация за всички професии, по които се осъществява обучение в страната. Също така съдържа пълна информация за центровете за професионално обучение и центровете за информация и професионално ориентиране, които имат лицензия от НАПО. Съдържа информация за професиите и специалностите, съдържа информация за контакти, за да могат гражданите да се обърнат към обучаващата институция. В новият вариант, в надградената информационна система на НАПО, има няколко екстри, като основно сме се насочили този път към гражданите. Да извлечем от системата информация полезна за гражданите. В момента в интернет страницата на НАПО има специална рубрика за гражданите, в която на достъпен език е обяснено какво представлява професията, какво представлява специалността. Какво включва учебния план? Колко трябва да бъде продължително обучението, ако искаш да станеш строителен техник или ако искаш да станеш шивачка? Какъв документ трябва да получиш? Защото по наше мнение много често в агенцията постъпват жалби от граждани или пък запитвания. Дали са 1500 лева за обучение по конкретна професия. Обучението е било 3 дни и са получили сертификат, който при опита си да открият салон за красота в София се оказва, че не отговаря на изискванията. Той не е държавно признат документ. Така че
ние им казваме какво представлява държавно признатия документ, свидетелство за професионална квалификация или удостоверение за професионално обучение. В този сегмент ли се срещат, какво показва практиката ви, най-много проблеми, бюти сегмента всъщност? Казахте, имало така проблеми с отварянето на офиси, на салони за красота. Всъщност в тук ли има най-много проблеми или навсякъде можем да срещнем подобни всички казуси? Всички икономически сектори може да срещнем такива казуси, защото документа, който издават лицензираните центрове, е официалният държавно признат документ. Вече работодателите го познават. А когато отидат в нелицензиран център, издават така наречения сертификат или диплома, или както искат си го наричат останалите институции, който не се признава от работодателите и, както виждате, не могат да открият дори и салон за красота, не могат да открият и фирма, свързан в различни икономически сектор, така че няма определеност само в козметичните услуги. Всеки един сектор. Според вашите впечатления, кои са професиите, за които се търсят най-усилено възможности за професионално обучение и образование? Мога да дам малко статистически данни. Всяка година от последните 3-4 години лицензираните центрове за професионално обучение обучават около 800 000 лица годишно. Тази година все още не е приключила годината. До този момент са 28 000, както казвате. Най-много са търсените в сектора транспортна техника, монтьор на транспортна техника, монтьор на подебно-транспортна техника, охранители. Тук бих могла да ги цитирам, че не ги помна на изус. Също така в сектора на козметичните услуги, фризьор, козметик си търсят. Тази година имаме засилено обучение на заварчиците, около 1250 лица, електротехници, електромонтьори. Също така се търсят и засилени интереси има в селското стопанство. До този момент имаме обучени 110 лица за пчелари, което до този момент от предишните години не е имало такова желание. Също така се засилва и обучението за парамедици. Всъщност това е и една от професиите, които представихте по време на събитието миналата седмица. Представихме един филм за парамедиците, защото това е професия, която така в последно време виждаме, че е търсена, че има необходимост. Както знаете, парамедика той подпомага лекарския екип в аварии, в различни ситуации, в бедствени ситуации, така че парамедика в последно време има засилен интерес. Представихме един център с много добра база, с много добър преподавателски екип, така че филма ще бъде излъчен и гражданите биха могли да го гледат. Звучи интересно. Но да видим какви са основните предимства, когато говорим за професионално обучение. Предимствата са основно тези, че гражданите могат да усвоят знания, умения, които в момента са търсени на пазара на труда. Мнението, което битува в страната, като че ли все още аз съм учил в училище, аз съм учил в университета, повече не ми се учи. Не, няма как това да се случи. Не само заради дигитализацията, по много други причини, трябва да учим непрекъснато и в такъв случай една от възможностите е именно професионалното обучение в лицензираните центрове. Много граждани избират да сменят професията. Има граждани, които в резултат на бърнаута търсят нещо съвсем различно. Работил е досега в софтуерна компания или работил в производството на завод за електротехника и решава да отиде да се занимава с растениевъдство, например. Много често виждаме подобни примери не само в медиите, но и в реалния живот се сблъскваме с подобни ситуации. За да започне нов бизнес, един човек трябва много знания и умения да има, най-малкото заради производството, заради възможността да си пласира продукцията, така че пред професионалното обучение стоят много предизвикателства и със сигурност броят на желаещите да учат ще се увеличава. Къде виждате връзката между професионалното обучение, настоящата обстановка в страната и, разбира се, връзката с работодателите? Смятате ли, че професионалното обучение дава една по-скъсен вариант на тази връзка?
Да, определено. Професионалното обучение дава възможност за кратко време, за курсове, които могат да продължат 2-3 седмици, да усвоиш необходими умения и да започнеш работа. Разбира се, освен кратките курсове, има възможности и за дълги 3-6-9 месеца курсове, ако има човек желание, време и достатъчно готовност да се труди, защото това е учене, както всяко едно друго учене. Изисква да се разходва от времето, да се полагат усилия, за да се научат новите неща. Със сигурност това е възможно най-кратката пътека, за да стигне до пазара на труда и особено ако има намерение да си промени квалификацията, да започне нов тип работа. Каква гъвкавост получава един служител от професионалните обучения? Какво му дават професионалните обучения, освен, разбира се, новите знания и умения? Всъщност това е една допълнителна квалификация, едно надграждане на трудовите навици дори на един служител. И по някой път това е и преквалификация, изцяло нова професия, в която той започва с летя старт, така да се каже, в съответния сектор, в който трябва да започне да работи. Защото ако е придобил новите умения, нови компетентности по дадена професия, той веднага влиза на работното си място, започва да работи, допълва евентуално обучение на работното си място за конкретни дейности, свързани с работното място, но дава големи предимства, че е вече обучен и може квалифициран да започне след тя старт на новото работно място. Няколко пъти споменахме по време на разговора дигитализацията, новите технологии. Как се съчетават тези понятия? Дигитализация, нови технологии, професионално обучение, нагласи на бизнеса? От гледна точка на организацията на обучението, простичкият пример е внедряване на дистанционно обучение в процеса на обучение в центровете за професионално обучение. Дистанционното обучение обаче, за да се осъществи, изисква гражданите да имат дигитална компетентност, за да могат да си отворят мейла, да влязат в линка, който им е спратен, да си въведат информацията в платформата, да вземат участие по един или друг начин. Така че първото предизвикателство е повишаване на дигиталната компетентност на всички граждани. Не само на тези, които искат да учат или на тези, които по цял ден са на компютъра. При тях това е ясно. Второто предизвикателство е в рамките на обучението да се осъществява достатъчно умения, изисквани от спецификата на професията. Например, всяка една професия изисква да се ползва специфичен софтуер. И пак казвам, това не сме само ние, които по цял ден сме пред компютъра. Това са лесовъдите, това са шофьорите на таксита, това са шивачките, които най-малко за да отчитат изпълнението си или да си получат задачите, трябва да влязат в специфична платформа, в съответната фирма и да видят какво трябва да правят или да отчитат онова, което са направили през деня. Разбира се, стигаме и до по-сложен софтуер, който, например, е свързан с по-трудни професии, рискови професии. Например, за професия заварчик може да се използва специфичен софтуер, който като тренажори, симулатори на процеса на заваряване. Преди да започнат работа с заварачни апарати, дейност, която е по-рискова, където не бива да се разходват твърде много материали, да се правят твърде много грешки, защото са скъпи, се работи най-напред на тренажора. За съжаление, още от 2008 година сме били в Испания на едно работно посещение и видяхме там колко много се използва широко тази технология. В България все още това ни се струва скъпо, за да го осигуриме и да правим обучения по подобни професии. Но това е едно от предизвикателствата, свързано с дигитализацията. Европейските тенденции, знаем, че рано или късно се пренасят и в България, така че защо не е скоро да сме свидетели на подобно нещо. Предизвикателствата са много. Наистина и аз много ви благодаря за този разговор и за вашето участие днес.